Заплахата за Великобритания не са терористите от Ал-Кайда, не са дори лейбаристите с техните непрестанни домогвания до властта. На острова се страхуват от българите, които вече са си стегнали куфарите и чакат с нетърпение да паднат ограниченията за работа. Ще се състои ли голямото пътуване на Запад? Страховете на Великобритания, Холандия и други европейски страни от нахлуването на българи след отпадането на ограниченията на трудовия пазар се засилват със всеки изминал ден. Сезонната работа за нашенци беше прекратена от кабинета Камерън. Това решение предизвика оправдания гняв на селскостопанските производители на острова. Медийните кампании, очернящи българите, на моменти преминаха всякакви граници на добрия тон. Заговори се открито за втора ръка европейци. От друга страна, безработицата у нас е бич за младите хора. Изтичането на висококвалифицирани специалисти, в които инвестирала държавата, е шокиращ факт. Предстои ли голямото пътуване на Запад? Ще разберем скоро. Християн Даскалов, експерт по публични политики, е при мен в студиото. Здравейте и добре дошли. Здравейте. В самото начало кажете ни няколко думи за това. Каква е работата ви? Къде всъщност работите? В неправителствения сектор в България през последните години се създаваха редица неправителствени организации, които са фокусирани около различни социални и други каузи. Неправителствената организация, в която аз помагам... Как се казва тя? Brain Workshop Institute е свързана с анализа и разработването на ефективни публични политики. В случая, предполагам, днес ще говорим за ефективни публични политики във връзка с управлението на процесите на изтичане на мозъци и обратните процеси на привличане на мозъци, такива, за които никой не говори в страната. А в професионален план съм консултант в една английска консултантска къща, свързана с финансовият анализ и с съветването на европейски правителства как да излязат от икономическата криза. Вие лично сте си стегнал куфара за Великобритания, така ли да разбирам? Стегнал съм го, много държа в дома си в Перник, защото преспокойно днес отворената европейска икономика позволява на младите и желаящи да направят това българи да работят за чуждестранни компании от собствения си дом тук в страната, без необходимост да емигрират за постоянно. Християн, вие сте млад човек, на ти или на вие да продължи разговора ни? Как предпочитате? На ти, за да бъде атмосферата така не само за нас приятна, но и за аудиторията на предаването. Да започнем тогава с конкретния ми въпрос към тебе. Наблюдаваш ли наистина изтичане на мозъци от България или това са само вестникарски заглавия? Зад вестникарските заглавия, тъй като те все пак преследват аудиторията, която ги чете, стоят дългогодишните убеждения, включително на поколението на моите родители, че това да опиташ да се реализираш в чужбина е нещо безвъзвратно. Иначе казано, ако ти го направиш веднъж, а това се очаква от теб като млад човек да напуснеш страната си, защото тук едва ли не някаква прокоба тегне на теб, не бива да се връщаш повече. Напротив, днешната нова епоха говори за това, че българите и като цяло европейците стават все по-мобилни и изборът на кариера в чужбина не предопределя остатък от твоя живот. Сега, това много хубаво го каза, но изборът на каква кариера? Много е важно да си дадем сметка каква кариера, защото лично аз имам приятели, които тук имат изключително добро позициониране, ако мога да употребя така тази модерна дума в обществото, а на Запад те не могат да постигнат такова. Да, има всякакъв вид хора и всякакъв вид съдби. Аз мога обаче да цитирам статистиката. Статистиката показва, че специално за Германия българите и особено студентите, които наброяват по-голямата част от имигрантския контингент там, гастарбайтерите са другата голяма група, се позиционират по-добре на трудовия пазар. Иначе казано... Какво искаш да кажеш? Чакай, ти искаш да кажеш, че българските млади хора са добре приети в Германия. Така ли да разбирам? Искам да кажа, че успяват да се реализират добре. 16% е средната безработица на чуждестранните групи като цяло в страната, докато за българите тя е 8-10%. Други въпроса за възприятието. Това също е един от тези митове, които поколението на моите родители насаждаше дълги години. Отидеш в чужда страна, там ще те приемат, особено на Запад, тъй като това е темата на правенето днес, много по-добре.
Друго изследване, което искам да цитирам конкретно за Германия, показва, че един от основните... Тоест, ти си чужденец в другата държава за цял живот. Това е старото възприятие. Точно така. Това е старото възприятие. Но се показва, че всъщност тези, които взимат паспорт за постоянно немски след 5 годишният период имат право на това нещо, го правят преди всичко заради причини, които са свързани с по-добрата, разбира се, правна защита в трети страни, която им предоставя германският паспорт, но го правят и заради некоректното или двойствено третиране от страна на властите към гражданите населяващи Германия с друг чужд от германския произход. Чудесно! Нека да поговорим за втората ръка европейци. Такива ли сме според вашите наблюдения на неправителствената ви организация? Това, което е видно и с непрофесионално око, е, че в последно време говоренето анти-българите и румънците спрямо от страна на политическата класа в Германия, в Франция, се увеличава. Това е свързано с проблемите, които изпитват и икономиките на тези страни, социалните системи, но не мога да кажа отново на база на статистиката, която показва по-добра реализация на българите, че е оправдано. Факт е, че дори в Великобритания англичаните не барват ето тази работа, която виждаме на видеостените тук в студиото ни. Англичаните не работят тъй наречената долна работа. Има разлика. Точно това е интересното на динамичното време, в което живеем, че нещо като теза от преди година или две днес не се припокрива с реалността. Когато пазара се свива, много от англичаните започват да стават все по-склонни да барват точно тази работа, която виждаме на фона. Да се занимават с по-ниско платена работа. Напоследък дори имаше големи протести, ако още по-назад погледнем в САЩ, искаше се повишаване на минималната надница на работещите в сектора на бързите закуски. И от $7 минимална надница започнаха да искат двойно увеличение, на което студенти от самите щати казаха: чакайте, това означава ли, че един работещ в верига за бързи храни трябва да получава повече от един завършващ бакалавър и излизаш на пазара на труда? Иначе казано, виждаме тези икономически търкания, които се пораждат и се отразяват негативно, но незаслужено на българският емигрант, който търси прехраната си в чужбина. Казваш незаслужено на български емигрант и употребяваш думата емигранта, не европейски гражданин. Икономически емигрант. Разбира се, в рамките на един пазар ти можеш да мигрираш, включително и в рамките на една и съща страна. Интересното за зрителите на предаването сигурно ще бъде, че има програми в момента по оперативната програма за развитие на човешките ресурси, които позволяват да се плаща на работодател да наема и да покрива разходите на работещи от други региони на страната. Тоест, насърчаването на вътрешната мобилност, дали ще заклеймим като мигрантска Вече сме в България, така ли да разбирам? Да, дали ще обозначим или ще сложим този етикет миграция, който звучи много страшно, е едно на ръка. Но само по себе си това, че миграцията в рамките на страната и в рамките на Европейския съюз като такъв помага на икономиката, е съвсем друго. Мога веднага да ти опонирам. Ако на тебе ти предложат работа във Варна по проект, съм сигурен, че ще отидеш. Зависи от интереса към проекта, но ако ти предложат работа в Карнобат, се съмнявам много дали ще отидеш. Тук Карнобат може би съпоставен с Варна, България съпоставена с Германия. Поради това, че в действителност нивото на икономиката на двете различни населени места е различно. Ето тук са местата, където теорията и идеята на политиците от Европа, които заклеймяват българите, които работят в техните държави, издиша. В ситуация на икономическа стагнация никой не е толкова неразумен, че да иска да отиде да живее и да работи там, където ще живее по-трудно и ще се реализира по-трудно на пазара. Но, Християн, има нещо много важно и това е цената на труда. Цената на труда в България е минимална, да не казваме никакво сравнение с всички страни от Европейския съюз. И това се използва от пресата в Великобритания, във Франция. Германия е много по-приятелски настроена в това отношение, трябва да го признаем, но цената на труда е важното нещо. И кога той ще се промени тук? Ще се промени до толкова, доколкото тези вътрешни ограничения между различните държави отпаднат. С повишаването на тази мобилност се виждат първите ефекти на тези 7 години членство в Европейския съюз. Мнозина емигранти не водени и мотивирани от патриотични чувства, от икономическата ситуация в Испания, да речем, се връщат в България. И те
ако вземем на предвид, имам познати, които се занимават с услуги в сферата на ремонта на автомобили, се връщат още по-високо квалифицирани. Съответно започват да получават и по-добро заплащане на собствения си. Да, при този автопарк в България могат да изкарват страхотни пари, като знам, че средната възраст на един автомобил в България е над 15 години. Ами ето, има и повече работа за тях. Да, ама това не движи икономиката. Както и да е. Тук или в чужбина? Къде? Мисля, че отново, за да превъзмогнем това погрешно разбиране, това е въпрос на динамично решение, не единствено в живота на един гражданин. Наскоро се видя в интерес на истината, че няма политика на страна, без значение дали България или Испания, която да превъзмогне процеса с изтичане на мозъци. Иначе казано, виждаме, Испания бележеше сериозен икономически ръст във връзка с и развитие на туризъм, и развитие на сектора на строителството. Създаде програми, свързани с привличането обратно на мозъци в страната, създаде работни места за учени, загуби тези работни места. Работят ли ефективно е въпросът? Работят ли ефективно тези програми? Аз също днес, когато четах доста неща по темата, ми направи впечатление, че Европа като че ли така широко отваря ветрилото, за да стимулира работата там, където се намират хората. Тоест да ограничи в някаква степен, дори и с тази програма, която ти каза, да ограничи в някакъв степен тази икономическа миграция. Но работят ли добре тези програми? Тези, които... Това отново е въпрос на прооценка. Аз само искам да довърша тезата си, за да развия идеята за по-иновативните програми във връзка с обратния процес, не на изтичане, а привличане на мозъци. Редици изследвания на Европейската комисия, свързани с трудовия пазар в Европа, показват, че изтичането на мозъци от страна на България и Румъния към европейските икономики помага на тези икономики. Иначе казвам, ако ние имаме проблем, той е свързан с нашата социална система, а не на германската или да, това помага на тези икономики. Да, това работи добре за тях. Но така, ако мислим малко като истински българи, не прави ли така, че тук да остава отново втората ръка специалисти? Въпросът е многопластов. Това вече мисленето ни като българи. Тези, които изтичат, държавата е инвестирала в тяхното образование. Съгласен съм, само че трудовата повинност не може да върнем, за да задължим един млад безспорно. човек да работи след завършването. Но какви политики ние може да приложим? Ние може... Дойдохме си на думата, Християн. Ние може така или иначе, имаме проблем с това да напълним хазната, която е свързана в основни линии с социални разходи. Покриването на тези социални разходи няма значение кой ще бъде данъкоплатец, който ще си внесе осигуровките, за да покрие необходимостите и за пенсионната система, и за социално-осигурителната, и за здравната. Толкова добре го каза, но ще задам въпроса малко по-простичко. Okay. Ти вярваш ли в българския работодател? Ти вярваш ли, че той ползва всички тези програми и вярваш ли, че той е склонен да увеличи възнаграждението на своите служители, благодарение дори, ако щеш, на иновативни методи? Не може да разчитаме само единствено на едното доверие. Въпрос на личен принос от всеки един. Това, което може да направи държавата, е не да тръска до последно джобовете на бизнеса, да се опита да покрие тези празноти, които се получават във връзка с отлива, а да намери вълна на прилив. Такава вълна може да бъде от чуждестранни студенти, които да учат в страната ни. Знаете ли вашите зрители, че в рамките на приноса, който имаме към европейския бюджет, освен този дял, който ние внасяме, след което имаме възможност да си го връщаме на база на проекти, които идват по структурните фондове, ние внасяме и вноска за развиващите се, за тъй наречените държави от третия свят. Ние може тази вноска да внасяме под формата на правителствени стипендии, които са свързани с привличането на студенти от този трети свят, да се обучават тук, в последствие да се реализират, най-малкото дори и да се изтеглят, да създадат едни нови възможности за икономически растеж чрез връзка с тези държави. Сега ще отговоря с един уличен фолклор и жаргон. Ние сме третия свят, значи откъде да привличаме? Третия свят обаче, това му е хубавото, че има на къде да се развива нагоре, към втория и към първия. Има и много такива държави, които са в нашето положение, дори и в по-лошо. Аз не смятам обаче, че човешкият капитал, който го има там, който го има и тук, е една константа, която не може да се развива. Мисля, че чрез привличането на такива студенти, включително от чужбина, ние може да компенсираме отлива на българските. А българският студент, който в последствие... Но тези студентите първа трябва да учат български език, който е един от най-лесните в света, както знаеш. Те първа трябва да свикнат с нашата странна среда, която е една от най-приятните и най-забавните. И когато дойдат тук и се впуснат в
обучение в нощните библиотеки на студентски град. Всички тези програми ще отидат под дяволите. Проблемът е още по-първичен. Тези студенти въобще не могат да дойдат тук, тъй като те не могат да получат визи. Ние имаме твърде много административни и бюрократични пречки. Ти току-що отрече това, което каза, така ли да разбирам? Не, ти го дади като идея, да, сега... Ами разбира се, има много проблеми, иначе защо не сме го реализирали? Знаете ли, че наскоро съвета на ректорите се събра и там казаха, който успее да привлече китайски студент, защото ние говорихме за връзки с Китай, ще дигнат банкет в негова чест. Системата е твърде бюрократизирана, твърде тежка и трябва да се работи... Китайски студент в България. Абсолютно възможно е. Абсолютно възможно е. Това е все едно да продадеш на ескимос хладилник. Толкова учебни заведения в Китай, които... Аз съм имал тема, между другото, доста сме говорили, но Китай е страна, в която образованието е на изключително високо ниво. И държавата много инвестира в това. Не мисля, че и българското е на изключително лошо ниво. Вярно, че на нас ни куца маркетинга, но ние, ако го продаваме по-добре на международните пазари и държавата помага, може да убедим останалите, а после себе си, защото ние сме по-скептични като за начало. България, да. Добре, нека да не са китайски студенти. Давам още един пример, свързан с малко по-различна гледна точка, но отново въпрос на политики и на стратегическо управление. Как ние може да решим този проблем в крайна сметка с отлива на млади хора в чужбина? Предлагам да спрем до тук, за да направим кратка пауза, след което отново се връщаме в студиото на въпросна гледна точка. Гледате въпрос на гледна точка. Аз съм Стойчо Керев, заедно с Християн Даскалов спорим по-добре ли е тук, по-добре ли е на Запад да работят младите хора, ще тръгнат ли след Нова година към Великобритания. Стигнахме до едно алтернативно предложение. Слушам. Продължавам да давам идеи, защото ако говорим за въпрос на гледна точка, най-важното е не само да бъде изказана и видяна тази гледна точка и да се работи по нея. Щом Китай беше така усмян като идея, защото е твърде сериозна и напуска границите на страната. Не беше усмян Китай. Правя тази сериозна забележка. Нещо, което се ограничава в рамките на политиката, която се реализира в България. Това е интересното на младия човек в страната. Сме на едно от първите 3 места в Европа по отлив на студенти от националната държава към трети страни. Същевременно с това обаче по програма Еразъм, която позволява само за един семестър, не за постоянно да отидеш любимата и да учиш програма в чужбина. На всички в неправителствения сектор. Моля те. Сме на последно място, на едно от последните места. Точно и за това я цитирате най-често. По ползваемост. Няма ли логика, ако държавата подпомогне участието по тази програма, да отидеш за семестър или 2 максимум в чужбина, да видиш, че предизвикателствата са също така големи и че със сигурност не е кой знае колко по-лесно, колкото тук, да се подпомогне този процес, за да може в последствие ти да не бягаш неистово, защото вярваш и мислиш, че там е един друг свят, който е много по-различен от българския. Нима не е по-различен света там от българския. Нима там студента наистина не се чувства истински студент в кампуса. Чувства се истински студент, за това се протестира в Щатите, че бакалаврите, които завършват, казват защо тези, които ще работят в бързи закуски, искат да получават повече пари от нас. Глобализиращия си свят, това му е хубавото, може би, че ни дава възможността изключително бързо да наваксваме пропуските си. А ако в крайна сметка има заплати за медицински персонал по 10 000 паунда, защо не да отидеш и да си пробваш късмета там? Няма нищо лошо в това нещо. Въпросът е да не си го направил от една неистова, стаена с години агресия спрямо ситуацията в страната, която енергия така да те отблъсне, така да ти изстреля в орбита, тя е много че да не се върнеш позитивна ситуацията в медицинските, особено работници в България. Толкова позитивно гледат на живота и дишат свободно в България с тия заплати, че естествено, че ще бягат. И тук въпрос е обаче дали това наистина е заплаха към Великобритания и другите страни, или... Казах го малко по-рано. Преди всичко това е заплаха за нас, от гледна точка на това как ще се развие процеса за нас, българите, и за нашето самочувствие като европейски граждани. Знаем всички, че след няколко месеца от 1 януари 2014, онези 9 страни, които все още имат ограничения на трудовите си пазари от гледна точка на участие на нас, българите на тях, трябва да премахнат тези ограничения. Чухме наскоро министъра на социалните политики в Холандия, чухме министъра отговаря за същия ресор във Франция. Добре, скептично настроени. Как тълкуваш тези техни изказвания? Тълкувам ги като политически. Нека си говорят обаче. Малка скоба само за зрителите да кажем, че и всички изказвания, които цитира Християн в момента, са
Той ги нарече деликатно, но аз ще кажа направо, те са остри по отношение на участието на българи на трудовите пазари, на Холандия, Великобритания и така нататък. Това, което трябва да направи българското правителство, е да има една програма за управление на евентуална криза, свързана с нарушаване на европейски договори от тези страни, чрез заобикаляне на тези каузи, които ги задължават да премахнат тези ограничения. Това може да се направи включително превентивно чрез дипломация, но и остра дипломация. Може да започне една кампания, която е свързана с популяризация на възможностите за това българите индивидуално да търсят правата си към тези държави чрез Европейския съд, включително и страната ни като държава да търси правата си през Европейската комисия, оттам през Европейския съд към тези страни, които нарушават европейските договори. Аз спокойно в случая, разбрахте, но аз спокойно в случая бих могъл да кажа, че българския експерт, специалист в която и да е област, понякога е в пъти по-подготвен от колегите си в Западна Европа. Мога да дам хиляди доказателства за това, но единственото, което мога да дам, и то е голямо намигване към европейските страни, е владеенето на славянските езици от българските експерти и отсъствието на такива експерти там. Казвам това, защото съм общувал с мой колега журналист от Холандия, който каза, ние сме изключително смешни в желанието си да ви накараме да се почувствате слаби, а когато дойдем в България, виждаме, че вие свободно се разбирате с сърби, харвати, руснаци. Два примера в това отношение. Харватите имат това самочувствие, за което ти говориш, което на нас ни липсва. На всички 13 държави, които наложиха ограничения на техните граждани на трудовите им пазари след влизането в Европейския съюз, те наложиха реципрочни ограничения. Това е самочувствие. А пък поляците успяват да капитализират това, за което споменаваш като предимство. Защото те развиват те нареченото източно партньорство, стават стратегически играч на регионално ниво и държат връзките с съседните страни, с прибалтийските държави и с, разбира се, тези, които са от бившия Съветски съюз. И на база на тези връзки са силни в дипломацията и могат да държат, и видяхме как изнудиха Европейския съюз във връзка с 7-годишната бюджетна рамка. Ти точно имам чувство, че понякога гостите ми крадат мислите от главата, което ме изнервя. Или четем от аутокюто. Добре, че не е това качено на аутокюто. Но ето за това. Защо в края на краищата, тъй като остава минута и половина до края на нашето ефирно време днес, защо в края на краищата това самочувствие, нека да залеят Великобритания с куфарите си и с всичко българските експерти, специалисти, пък щете дори и черноработници, защото те работят добре. Но защо не работят добре в България? Това е средата. Такава е средата, че ти ако не намериш конкуренция, т.е. нещо, което да те кара да надскочиш възможностите си в страната, трудно успяваш да намериш този вътрешен мотиватор в тебе самия. И затова казвам, че колкото повече натрупваш опит в чужбина, толкова повече можеш да се опиташ да успееш да изкараш това желание за себедоказване отвътре, от теб самия. Щом средата не ти го предоставя като възможност, ние можем да го намерим в себе си този вътрешен мотиватор. Това нещо, ако успеят да го направят и българските политици, няма да имаме равни, тъй като те забравят едно нещо. Европейския съюз е съюз на свободно движение на хора, стоки и услуги. Ако някой губи заради това, че нашите хора се движат свободно, то той печели 2 пъти или 20 пъти повече като Германия от това, че неговите стоки и услуги се движат свободно на нашия пазар. Прекъсвам те тук, ще има да говорим още по тази тема. Християн, благодаря ти. Смисъла на живота не е да ядеш, пиеш или раждаш. Определящи със съзнанието и творчеството, казва Леонардо да Винчи. Днес спокойно можем да добавим и работата. Предаването можете да гледате в интернет на адрес news7.bg. Имаме страница и в социалната мрежа, можете да я харесате или не. Въпрос на гледна точка.